Внимание! Епидемия от прокоби и вудо в международния футбол. Първо Александър Димитров разкри, че прокоба е причината за това да объркваме вратите в мачовете на нашите национали. После и приятелите ни нигерийците осъзнаха същото, че такава черна магия не е расизъм, такъв е терминът. Ги е спряла от Мондиала в решаващия матч с Демократична република Конго. По време на всички дуспи, онзи от Конго правеше някакво вудо, каза селекционерът на суперлите Ерик Шел и допълни. Махаше там нещо шишето с водата или каквото там беше. Ние мислим, че БФС и Димитров спешно трябва да наемат онзи от Конго. Така да е, след голова разлика 1-22 в последните ни 6 мача се изискват отчаяни мерки. Ясно е, че с тренировки, народни приказки и работа няма да стане. Новото начало изисква нов подход. Да бием прокобата с вудо. Ние от BetPix счупихме прокобата и без вудо. Този уикенд познахме 7 от 9 мача с останалите 2 на косъм. Влизай всеки ден на сайта ни за точни спортни прогнози. Откри ни в Instagram и Facebook за още повече информации и анализи от света на спорта. Спорно!